Вярвам, ще е доволен Антони Здравков от спечелените три точки в днешната вечер. Господин Здравков, първо честита победа на вас и на Лудогорец. Къде бяхте по-силни в днешния двубой от Славия? В реализацията на головете, в положенията, които създавахме още през първото време, трябваше да реализираме. По-силни, мисля, че бяхме така доста голяма част от мача по-организирани, повече владеехме топката, това ни даде някакво превъзходство определено. Не се възползвахме, пак повтарям, от ситуацията да решим мача още първото по време, тъй като в нашия отбор определено вече има натрупана сериозна умора и тези мачове са много тежки за момчетата. Може би с оглед на тази умора, ротации в състава направихте днес и малко по-различна тактическа система на игра 4-4-2. Какви позитиви търсихте от нея и получи ли се това в играта на Лудогорец, което искахте да видите? Позитивите бяха да се даде почивка на определени футболисти. Тези, които влезнаха, показаха, че имат желанието и имат възможностите най-вече да играят по този начин. Да не се получи всичко добре на 100%, което е и нормално, с оглед това, че за първи път играем по този начин. Но въпреки всичко смятам, че се справих с задачата си. В предни позиции не толкова често виждаме Клаудио Кешеро и Якоб Швирчок. Доволен ли сте от тандема, който те успяха да оформят в днешния ден? Опитаха и двамата опитаха да играят заедно, да си подадат топката един на друг, което е много важно, когато играеш 4-4-2. Създадоха ситуации, определено и за двамата имаше ситуации в матча, така че смятам, че се справиха в по-голяма степен от задачите, които имаха. Казвате вие за пръв път тази система, ще виждаме ли за напред или не сте чак толкова доволен? Не бих казал, че не съм доволен, просто трябва да се пробва и когато се налага, да може да реагираме адекватно, когато се наложи да играем по този начин. Доколко в днешния ден, мислите ви, бяха насочени към това, което предстои в Европа, последен двубой за Лудогорец в Европа, може би победа за престиж ще търси отбора? Всички положения отбора ще излезе и ще търси така една престижна победа в края на, т.е. в последния мач в групата. Но в никакъв случай погледите не са ни били насочени към този матч. Погледите ни бяха насочени цяло към днешния двубой на Славия, тъй като отбора на Славия. Аз смятам, че е един отбор, който знае да играе, знае да се защитава и не случайно последните 20 минути, когато така малко се поотпуснахме, създаваха и така опасни ситуации пред нашите врата. Предстои и края на календарната 2018 в Първа лига. Не толкова далечно пътуване до Русе, изправят се срещу Дунав. Ще успее ли Лудогорец да завърши в стил годината? Определено това е целта. Да се спечели двубоя, който ни предстои в четвъртък и след това съответно и в неделя. Всеки един матч е важен за Лудогорец. Вече не веднъж го казвам. Всеки матч носи на отбора 3 точки, без значение името на съперника и всеки съперник трябва да му се даде дължимото внимание и уважение най-вече. Господин Здравков, благодаря ви. Това бе и старши треньор на Лудогорец Антони Здравков, разбира се, доволен от трите точки, които неговият им успя да постигне в днешната вечер срещу Славия.